От вас сте са героя на Пинато! Слушайте, не цъкай. От вас сте са героя на Пинато! Наче! Айде! Байпас! От вас сте са Да видим героя на дали я Пинато! ставате, айде! Гледай нож до байпас. Ега да не дойдеш до байпас, човека батерия си. Ей, Бело! Ей, Бело! Он! Обърни го само, да Изкриши. Така ще имаш. Чек. Обърни го! Дай на вас са 500. Mai să vibra, să vienu, mereu ușao, oricăro din calmari. Como? Ja bist du im Latein. Haide! Moj propast sabi mi dela. Zasłużyło ojce, pusti mi fajnu, nie Cada cosa